Сега ще поговорим малко за няколко по-необичайни мерни единици за дължина, на които можеш да се натъкнеш, ако отидеш на екскурзия в Лондон или някъде в Штатите, например. Това са мерните единици фут, инч, ярд и миля. Правило ли ти е някога впечатление, например, че екраните на лаптопите, на фотоапаратите, също така и е на таблетите, на телевизорите, се измерват в инчове, а не в сантиметри. Но какво представлява тази мерна единица инч? За нас тя е непозната, защото сме свикнали да мерим в сантиметри. Затова сега ще ти разкажа за инча и за останалите мерни единици за дължина от англо-американската мерна система. Ще започна обаче не с инча, а с фута, който е най-често използваната от тези мерни единици за дължина. Думата фут на английски означава хотило или стъпало. Преди много векове, когато хората не са имали нито числа, нито измервателни уреди, човешкото стъпало по естествен път се е превърнало само по себе си в мерна единица. Тогава хората са измервали дължината на парче плат, или височината на някой човек, или някакво разстояние, като брой стъпки. Имаме един фут в единствено число и няколко фута, когато е в множествено число. Един фут е равен на точно 30,48 см. Международното означение за единицата фут е ето този знак ПРИМ, който ще поставя в скобите. И до ден днешен в щатите, когато хората измерват своята височина, използват футове. Например, човек с ръст малко над средния е висок около 6 фута. Това прави, Малко повече от 180 см. 6 фута също така може да бъде и размаха на ръцете на един човек. Ето това разстояние тук, на тази скица на Леонардо да Винчи, можеш да видиш, че ето това разстояние тук е горе-долу равно на 6 фута. Това е размаха на ръцете на един човек. До сега говорихме за футове. Но ако искаме да измерим неща, които са по-малки от 1 фут, т.е. ако искаме да измерим части от 1 фут, се използва мерната единица инч. 1 един инч е равен на 1 12 част от фута. Можем да кажем също така, че в 1 фут има 12 инча. Например, ето тази малка мишка на снимката тук ще е по-логично да измерим в инчове. Един инч ще е горе-долу това. Инчовете са полезни не само когато мерим дължината на мишлета, но и за измерване на човешкият ръст, например, защото много често височината на един човек не е цяло число футове. Знам, че един инч е равен на точно 2,54 см, а един фут е равен на 30,48 см. Как бих могла тогава да представя моята височина като футове и инчове? Аз съм висока около 165 см. Но не бих могла да представя моята височина като точен брой футове. Защото 5 фута са около 152 см, което е по-малко от моя ръст, а 6 фута са вече над 180 см, което е доста повече от моята височина. Затова мога да представя моите 165 см височина като 5 фута, което е 152 см, и 5 инча, които са оставащите около 13 см. Или мога да запиша футове инчове съкратено ето по този начин. Единичен знак прим слагам вместо думата фут, а след това слагам двоен знак прим вместо думата инч. С двоен знак прим обозначаваме инчовете. Значи до сега си говорихме за малките единици за дължина – инч и фут но ако трябва да се измерват по-големи дължини и разстояния, в Штатите Канада и Великобритания използват мерната единица – ярд. Един ярд е равен на 3 фута. Тъй като един фут е 12 инча, тогава един ярд ще е равен на 36 инча. За да преминем към метричната система, ще ти кажа, че един ярд е приблизително равен на 0,9 метра. В щатите ярдът се използва най-често за измерване на футболни игрища и басейни с олимпийски размери. Например, дължината на ето това футболно игрище за американски футбол е равна на точно 100 ярда, прието е, че тази дължина ще бъде винаги 100 ярда. За още по-големи дължини разстояния обаче, които са по-големи от футболни стадиони, се използва мерната единица миля. Милята, подобно на фута, е била използвана още през римско време. Миля означава хиляда и срещаме тази частица в думи като милиграм, милилитър, милиметър и други. Но защо миля означава точно хиляда? Ами защото римляните са решили, че една миля ще бъде разстоянието, изминато от римски войник, след като е направил точно хиляда двойни крачки. Сега е прието, че стандартната американска миля ще бъде точно 5280 фута. Ако преминем към метричната система, една миля ще е равна на приблизително 1,6 км. Погледни тази карта на Бургас, на мащаба е показано, че ето това разстояние отговаря на 2 км. Тъй като знаем, че 2 км са малко повече от една миля. То една миля на картата ще е горе-долу, ето това разстояние, тук. И сега сме готови да обобщим. Ако искат да измерят наистина големи разстояния, например, разстояния между градове, държави или дори разстоянието от Земята до Луната, в държави като Штатите, Великобритания, Канада, използват мерната единица миля, както ние си служим с километъра. За разстоянието между Земята и Слънцето хората там ще кажат, че е 93 милиона мили, а ние казваме, че е около 150 милиона километра. За големи парцели Земя, за измерване на футболни игрища или пловни басейни с олимпийски размери, ярдовете ще са по-подходящата мерна единица. За измерване на човешки ръст, височни на сгради или по-малки парцели Земя, в тези страни хората използват мерната единица фут. А за съвсем малки предмети и обекти се използват инчовете. Инчовете като мерна единица срещаме и в България, когато в магазина нашите родители избират нов модел телефон или телевизор или таблет. Екраните на тези устройства се измерват в инчове. Надявам се, че сега тези непознати за нас мерни единици за дължина ти станаха по-понятни.